как звездите се грижат за външния си вид, ще научаваме от самите тях. Те ще разкриват тайните си пред Виктор Ангелов, инструктор и фитнес модел. За идеята си ще ни разкаже самият той и Виктор Ангелов е вече в нашето студио. Добро утро! Добро утро! Добро утро, уважаеми зрители! Така, проектът 10 Fit минути Виктор Ангелов е от преди може би половин година. Как реших да го започна? Аз съм от крайен квартал в края от Бургас. Когато бях дете, много от моите връстници имаха пороци на 21 век и спорта беше това, което ме накара да продължавам напред, това ме мотивира. Спортът те е спасил. Да, абсолютно, мога и така да го кажа. С това предаване искам да направя точно това, да дам мотивация на подрастващото поколение, а и да образувам по-възрастните за един по-здравословен начин на живота. Предаването ще е в YouTube. Използваш тази платформа, имаш си там достатъчен брой последователи. Все още не, но се надявам с течение на времето хората да видят плюсовите и да открият мотивацията в това мое предаване и да започнат да го следват. За мен е много важно да подчертая, че в това предаване ще има хора както от елитните среди, така ще има шампиони на България, но също така ще има и различни хора от различни среди. Пример. Пример. Добре. Както се говорим с вас преди това, в моето студио ще има едно момче с церебрална парализа, добре познати на екраните. За него най-красивото е, че има волята и мотивацията да продължава да се развива. Той спортува с церебрална парализа. Да, той стрит фитнес и канадска борба. Абсолютно. Страхотен пример за това. Абсолютно. Аз, когато живях в Бургас, имах един мой клиент, който също беше с церебрална парализа и все още, но той продължава да се подобрява. И целта ми е тези хора да не останат незабелязани. Целта им да ги мотивираме да се развиват, защото те са част от нас и ние трябва да ги приобщим към нашето общество. И една съдба да променим, това е победа за нас. Кога ще излезе първото издание на разговора ти с такива примери и кой е първия? Така, в четвъртък, в 20 часа в YouTube канала ми започва моето предаване. Първият гост е Стоянко Привленски. Добре познат за всички. Това е снайперът, младо момче, което познавам от много години. Тръгнахме в различни посоки. Учихме заедно в математическата гимназия, но той беше момче с труден старт, но вярваше в себе си, продължи и сега на високо ниво. Нали няма да е само зона и територия за мъже? Ще има и жени, които каниш и всъщност ще ни разказваш за техните хранителни режими, навици и спорт. Абсолютно. Безброй красавици ще има в моето студио. Ето тук ме спечели мен. Да. Едни от тях са Енджи Касабие, доктор Енджи Касабие, световно известен диетолог, освен красавица, която познаваме от други формати. Тя ще е там да разказва за здравословно хранене, здравословен начин на живот, който практикува вече много години. Ще имаме и състезателки по бикини фитнес, ще имаме и певици. Хора, които изглеждат добре и стараят да впечатляват не само с интелектуални познания, а и с външност. Толкова време се занимаваш с фитнес, с спорт, ти си модел. Каква е тайната на това човек да изглежда наистина добре? Спорт, хранене, но и какво желание, вяра в себе си? Ако трябва да съм честен, през тези всичките години, 11 години направих в сила тренировки, преди това съм играл и колективни спортове, и индивидуални спортове. Това, което е успяло да ме съхрани и да продължа по пътя на спорта, беше, че спорта стана част от моя бит. И това е и целта в това предаване. Да накарам хората да спортуват за себе си, да го правят с желание и да ги вкарам в бита. Не по задължение. Как става това? Как става, да ти каза, спорта стана част от моя бит? Как го превръщаш, нали, не да ходиш досадно и си кажеш, днес трябва да ходя 2 часа да се потия? Как да накараш човек да повярва, че това, че се поти там и че тренира, всъщност е наистина... Особено когато не вижда и първите резултати веднага. Така, по принцип, най-добрата мотивация, когато човек види резултат. Резултатите стават с постоянство. Това е първото нещо, което казвам, защото аз съм фитнес треньор на моите клиенти, че всичко става с постоянство. Трябва да се постоянно, както в ученето, така в тренировките, така в спортуването. За мен спортът не е само фитнес залите, бойните спорта и така. Спорта може да го вкарам в ежедневието. Един поход 15 км, това пак е спорт за мен. Човек трябва да разбере, че двигателната култура, която придобива по време на тренировките, така да се изразя, това остава за цял живот и спортът е здраве. Благодарим за този разговор. Успех на формата. Четвъртък стартира. Гледайте 10 минути с Виктор Ангелов.